Здравейте на всички, аз съм Shadow и днес сме в Flamecraft и така ще правя ревю на сервера и така. Това тук е спауна, телепортвал на спауна без секунди, а на другите върфове телепортвал за секунди. Тук като почнете имате един бонус чест и да, айтемите в него са тези плюс тези тук. Това и те са 8 диаманта. И пържулите. И дърво някакво има. Да, и това дърво. Тук е варп стафа. Тук са админите. Тук са модераторите. Админа. Овнара. Ко-овнара. Ко-хостър, овнар. И хостъра мистер Димка. Така. Хелп админите. Извинете. Хелпър и чат хелпър. Така, да започнем с варповете. Варп enchant, нещо не иска да телепорта варп. Events. Така. Това тук е варп евента. И така. Следващия варп е варп XP. Така. Това тук е варп евента, както казах. Това е варп XP. Така е тук, ако имате пари си купувате, нали, спамвате си моб и започвате да го биете. Така. И после дропнете айтеми от тях, може да ги продадете тук за пари. И така. Следващия варп е варп XP. Опа, чакайте. Не сме там. Варп фишинг. Така. Това е варп фишинг. Тук не видях никъде табела за... Ето, Free Fishing Route. Значи имате безплатна въдица и си ловите риба. Добре, корабите са хубави с знамето на България. Така, варп Food. Това тук е варп Food, ето. Идвате и си фармите храна. Така, следващия. Да. Добре, връщам се след малко. Така, тук съм. Това е варп джайла тук. Ето. Тук е варп джайл. За да се тук имам причина. Не на грифънто и други простоти на чужд гръб. Така, следващия варп е варп jump. Така. Това тук е варп jump. Дава ви фри спидки. Така. Горе има награда. Така. Следващия варп е варп мини геймс. Варп мини геймс. Така. Така, това тук е варп мини геймс. Вау. Това е много яко тук. Тук варп мини геймс е много як. Така, както виждате. Има survival games, paintball, едно в едно и TNT run. Варп недър. Така, много се е як. Минигеймса на мен много ми харесва. Какво беше това? Добре. Добре, тук ми лаги. Пада ми FPS. Ей, добре! Писна ми. Връщам се пак. Така, тук съм. Това е варп плотс. Извинете. Така, взимате си плот и... Така. Ако не ви се прави рейс и ако не искате да се отдалечавате, пишете П, ако и си правите плот. Ей, добре! Не, вече наистина ми писна. Пак се връщаме и сега. Извинете ме наистина. Тук съм. Следващия варп е варп PvP. Варп PvP е много як, на мен лично много ми харесва. Така, ето варп PvP.
На мен много ми харесва. Следващия варп е Warp PvP2. Ето го Warp PvP2. Тук си е хубав варпа. Обаче май на Warp PvP се бият повече. Така следващия варп е Warp PvP. Така, това е PvP Rules. Забранено е ползването на хакове, забранено е ползването на айтем, забранено е ползването на Live PvP, забранено е обиждането на съперниците си, забранено е ползването на Game Mode в PvP. Така, следващия варп е Warp Repair. Така, за репера ви трябва много пари. Така, ето видите сам едното е 1000, всичко е 5000. Следващия варп е Warp Press. Така, ето го Warp Press. Така, тук и пише как да си направите рез. Следващия варп е Warp Rules. Така, ето го Warp Rules. Забранено е забранено е да чупите къщи на другите, забранено е спамането 15 минути, забранено е мута е 15 минути, извинете, забранено е рекламирането на друг сервер, забранено е говоренето на VMA и прочие, уважавайте останалите играчи, абсолютно се забранява обиждането, забранено е просенето на ранкове или гъм без използване на хакове, модове и други, моля спазвайте правилата, уважайте екипа на Flamecraft. Следващия варп е Warp Run. Така. Това тук е Warp Run и се използва май само за евентите. Следващия Warp е Warp Shop. Така. Тук е Warp Shop. Warp Shop си е много як, на мен ми харесва. Така. Това е Warp Shop. И така, следващия Warp е Warp Skype. Така. Това е Warp Skype. Тук Owner PV сам тук на co-hoster и долу им пише скайповете. На хостера Mr. Dimka DRMC Support нещо. Owner Musa Аянски. Следващия Warp. Чакайте, Warp SMS. Това тук е Warp SMS. Warp Staff ви го показах. Warp Survival. Така. Тук е Warp Survival. Warp. Вот е последния Warp. Така. И това е Warp Bot. Едно взимате една празна книга, две идвате на табелката. Тук значи може да пишете, например, име на някой от ранковете, мод там, админи и други. Така. Трябва да се подпишете, например, пишете мистер Димка и тук трябва да натиснете дом. Чакайте, после си. Така. Чакайте, пишете нещо. Например, вот. Готово, ето. Вот by Shadow Titan оригинал, нещо си там. И така, това ще е за ревюто на Flamecraft. И така. Чакайте. И така. Това беше от мене. Чао. Чакайте, думай.